Първа пресконференция след изборните резултати даде във Видин лидерът на БСП Михаил Миков. Той заяви, че столетницата остава в опозиция. Опозиция, която ще защитава институциите. Миков подчерта, че спадът в гласовете е дал възможност на ГЕРБ да спечели във Видинска област. 4000 са по-малко гласувалите за БСП в сравнение с изборите през 2013 година, от които 1872 са отишли към други претендиращи за леви партии, поясни лидерът на социалистите. Като най-тежка Миков определи загубата в община Видин. По този повод той официално се извини на видинските граждани, че през 2011 година е подкрепил лицето Герго Гергов за кмет на община Видин, защото в последствие се оказа, че Гергов е бил защитавал собствените си интереси, които са надделели над това да служиш на Видин. Най-тежка е загубата ни в община Видин, което смятаме, че и оценка за местната власт в община Видин и за кмета, който, знаете, е отстранен от длъжност. Ползвам случая да се извиня на видинските граждани за това, че на местните избори през 2011 година подкрепих Герго Гергов. Това беше една очевидно сериозна грешка, бяха надценени неговите качества, а времето показа, че личните интереси, амбиции надделяват над отговорността да служиш в полза на гражданите на Видин. Така че моля още веднъж видинските граждани да ме извинят, че съм подкрепил Герго Гергов като кандидат за кмет на община Видин. Михаил Миков за пореден път припомни започналите от правителството на Пламен Орешарски проекти за Видинска област и подчерта, че част от тях са стопирани от служебното правителство. ГКПП Салаш Ново Корито и в момента усилено върват строителните дейности. Става въпрос за изграждането на 4 км изцяло нов път и ремонт на 1 км съществуващ път. За жалост трябва да отбележим, че служебният кабинет спря процедурата на финала почти, свързана с преодоляване на така наречената тапа на Е79 в участъка Димово-Ружинци. Макар че процедурата беше започната, на 8 август бяха отворени офертите, на 19 септември беше прекратена тази процедура. Служебното правителство изключи скоростния път Видин-София от оперативна програма Транспорт. Бяха завършени рехабилитацията на пътищата Шишенци-Бойница-Кула, Видин-Брегово. Бяха включени в програма Транзитни пътища 17 км от пътя Видин-Брегово и 41 км Видин-Връшка-Чук. Тепърва това предстои да видим дали ще бъде реализирано. Преди няколко дни разговаряхме с областния управител, най-вече за надлеза на Панония. И се оказва, че общината не е превела всичките преведени средства от държавата за спешната реализация на ремонта на надлез. Ще продължим да настояваме за пълно превеждане на средствата и реализацията на този проект. На пресконференцията Михаил Миков подчерта и кои са част от различията между БСП и ГЕРБ, а именно темите в енергетиката, социалните въпроси свързани с пенсионирането, разбирането по въпросите на здравеопазването. По този повод Миков даде пример от здравната сфера във Видин. ГЕРБ във Видин настоява здравеопазването да бъде бизнес. Бизнес е живота и здравето на хората. Частната инвазивна фирма. В същото време ние имаме разбирането и се радвам, че то се реализира включително с подкрепата на служебното правителство, че държавната многопрофилна болница е тази, която има възможността и капацитета да създаде инвазивна кардиология при запазване на капацитета на кардиологичното отделение, при укрепване на многопрофилната болница във Видин. Края на пресконференцията лидерът на БСП Михаил Миков заяви: От тук насетне знаете, че избрах да
влезе в Народното събрание от 25-ти многомандатен избирателен район. От Видин ще влезе Филип Попов, но аз ще продължа да представлявам и със специално внимание гражданите на Видинска област. Знаете, че всеки народен представител, независимо от къде е избран, представлява всички български граждани. Доколкото 6 пъти получавам доверието на гражданите от Видинска област, аз съм длъжен да остана отговорен към това доверие и ще продължа със специално внимание работата си като народен представител в 43-тото Народно събрание към проблемите на Видинска област и Северозападна България.